Просто чувствам, че трябва да му дам малко. Не му давам твърде много, понякога му отказвам, за да остане повече за мен. Тревожиш ли се за организма си? Да, защото когато съм прекалила с пудрата, получавам силно главоболие, което продължава поне 2 дни. Ще бъда директен, ако не възразяваш, Алексис. Май не смяташ, че имаш проблем. Аз съм лекар. Мисля за това, което си причиняваш и се тревожа. Какво мислиш? Мисля, че плюсовете са повече от минусите. Плюсове. Единствените проблеми, за които се сещам, са сухота в устата, чувствителност към пикантни, студени и горещи храни. Тя си ги... Усещането е, малко сухичка. че сякаш ям гръцкани стафиди. И веднъж си изчупих зъб. Кажи, ако мога да ти докажа, че имаш здравословни проблеми, последици от твоята болест, И прегуща. как би се справила с Че имам стреса хубаво чистите. без тебеши, например? Не знам. Един от цел се събудил в Може моргата би ще се и викал, забавлявам. дай една цигара. Пия Не знам. антифриз. Ще излезем. Обичам да се забавлявам. Разбираш, всичко е такова. Чух доста неща. Дезодорант си пръска в устата, Не може знам да се какво мислят нахили зрителите, онова но масло, някои от нещата ме притесняват. машинно. Трябва да оценим И се емоционалната събих, страна на проблема. прибрах моргата си. След малко ще ви покажа резултатите от изследванията, които ви направихме. Мисля, че ни чака доста работа. Така че ще продължим след малко. Останете с нас. Продължаваме. Абе,